Изчакай, Преско. Браво! Ето го пак. Добре, едно вътре. Браво! Айде, Преско, бързо. Ти си, Ники. Айде, Преско. Айде, взимате я. Айде ни! Браво, браво, браво! Але! Алекс, отстъпи още малко, Алекс. Арзе, Ники! Удар! Митете се, митете се. Браво, Ники! Охо! Не видях. Може би прак свободен. Прак свободен, но ние вънка, че ще падна вътре. Дени? Само оцели вратата. Там чакай, Теодор е избита. Дени, само оцели вратата. Теодор е готов за отбита. Айде, взех тя! Браво, сам, тръгвай! Сам тръгни, бе! Тръгвай го! Кажи ръката! Отзе! Точак отзе! Тръгвай сам! Дай Митя! Вили, Марти, излез! Браво, Ники! Би го, бе! Сам си! Браво, Вили! Влизай! Приберете, бе! Айде, бе, Митя! Браво, Але! Едва! Браво, Коте! Митя, тази топка си трябва да я извадиш, малко по-смело тръгни. Ачка! Пас! Точно така. Мече. Стягайте се. Внимай на то ще да тук потъча. Ачка, взема изпълняй, Ачка. Оце, излез напред. Ето го.
Марчи. Дай. Аре, Зехче. Добре, Вили. Браво. Нищо. Това е. Добре, няма нищо. Влезе тук по средата. Така запазил, загърбил, не се подава. Давай, Ники. Иво, широко. Мачка наляво. Не през човек. Варе. Ето го Марто. Коце искай. Вили, дрибъл. Коце, ела. Ето го Марто. Иво, широко. Дрибъл. Коце искай. Добре. Дай, излез. Стой така, не би вратаря. Стой, Иво, стой така. Ачка, така стой. Би, Коце, би сега. Би. Имаш лице! Марчи, би! Сам съм вече. Стой така, стой Витя! Ники е латка, Ники е латка. Би, Витя! Браво, Ачка, би! Пас! Добре, ето го Витя! Тръгвай зад гърба му, Вили, бързо! Браво ми так. Аре, Витя, поеми я хубаво де! Ачка сам си спокойно! Браво, още! Браво, Вили! Играй с Марчи, тук е моето момче, той да я даде. Браво, Коце! Добре, нищо. Вили, супер ти идеята, обаче Иво не е готов, дай на Марчи, той да я даде. Тръгвай, Вили! Ачка един ход. Тръгвай сам! Браво, бе, Коце! Браво, Коце! Нищо, добре. Давай по местата, Коце! Вили, така стоиш. Вили, стой така, Вили. Малко по-напред, Вили. Стой така. Где не сте да искаш Теодор, бе? Вили!
Осе, отиди! Марти! Марти, влезе! Марти, гърба! Добре, отваряй! Ето го, Марти! Яне! Дай му остър път! Отваряй! Ето го, Кръстев! Кръстев, ела да искаш! Ачка, стой вътре, да искаш! Ето го, Ангел вътре! Браво, дрибъл, дрибъл! Осе! Ачка, искай, Ачка! Браво, Ачка, дай Ачка! Би! Браво, Марти! Стига, Ерито, бе! Тръгни сам един път, бе! Стига си, Ерито! Аре, тръгвай! Тръгвай, тръгвай! Браво, Бакаров! Не би, вратаря! Стой, стой така! Де скоте! Ниво! Аре, Преско! Вратаря, затвори! Коте! Коте, какво трябва да направиш тука? Трябва да затвориш вратаря! Бравачка! Бравачка! Алекс, дай, Алекс, би, Алекс! Коте, излез да биеш там! Ачка, гърба, Ачка! Дрибъл! Завършвай! Добре, Вили, нищо, нищо, добре. Давай по местата! Алекс, ако е дадена там, отиде си другия. Чувай, Вили! Превъртия!